Здравейте, добре дошли, казвам се Илиан, а аз ще ви покажа как да направите най-вкусната и най-лесната фокача. Първата стъпка е да смесим мая на гранули, едно пакетче, което е 7 грама, с топла, но не гореща вода. Малко захар, съвсем малко, и една лъжица брашно, или айде две. Разбъркваме на каша и ще оставим маята да се активира. Фокачата днес ще бъде с розмарин, с риган и с чесън. Така че отиваме да си наберем пресните подправки. Зад мен имаме ригана. Така, пресен риган. Сега това е розмаринът, който е на около 10-15 години храст. Обираме най-свежите, най-хубави листенца. Вече сме в лехата с чесъна и ще си ускубим няколко чесъна за нашата фокача. Ще използвам бялата част на чесъна. Ще използвам розмарина и ригана. Добавям зехтин. Около 5 супени лъжици и ще добавим сол. Тази сол ще отиде след това в тестото, така че добавям една супена лъжичка тук. Така, ако искате чесъна да е на по-малки парчета, си го нарежете наситно преди да го смачкате с камъка, но аз предпочитам да виждам парченцата с чесън. Така нашата паста е готова. Сега ще смесим останалите продукти. Ще използваме прясно мляко, което е 500 мл и е от местна ферма. Може да видите каймака как се е отделил отгоре. То е леко затоплено, но не горещо, и го прибавяме към маята. След което ще прибавим и около 50% от нашата паста с подправки чесън, зехтин и сол. Толкова е достатъчно. Това ще си го оставим за отгоре, за украса на фокачата. Разбъркваме и добавяме брашното. Брашното е на око. Искаме да получим меко тесто, което да не лепне много, но да не е твърдо. И в зависимост от влажността на въздуха, вида брашно, което използвате, грамовите ще варират. Така, получи се меко тестенце, леко лепнало. Следващата стъпка е да вземем една тава, слагаме леко зехтин и си прехвърляме тестото. Слагаме леко зехтин на тестото, да не хваща коричка. Както виждате, тестото не е перфектно. И го покриваме. Аз ще използвам същата купа. За около час да в таса. След около час на топло, както виждате, тестото е удвоило размера си. Вижте го колко е хубаво. Малко си слагам зехтин на ръцете и сега ще го разделим. Тестото е абсолютно уникално. Толкова е меко. Еластично, меко. Страхотно е. Много сполучливо тесто. Като памук е. Върху фокачата ще сложа няколко неща. Първо, много обичам чесън на гранули. Много обичам и сух риган. Ще сложим и сухия риган.
сместа, която ни остана, с още малко зехтин. Леко поръсване. Всякъде равномерно. Масажираме. Имаме малко грана падано. Може да използвате пармезан или може също да използвате пекорино романо. Значи грана падано, пармезан, пекорино романо. Те са много ароматни сирена. Настъргваме отгоре. И накрая слагаме няколко парченца краве масло. Това ще направи нашата фокача златиста и много, много вкусна. С пръсти натискаме. Нашата фокача е готова. Единственото нещо, което остава, е да си почине около половин час на топличко и печем в силно загрята фурна. На около 200 градуса. Печем до златисто. Фокачата вече е изпечена, готова. Сега е момента да я разрежем. Уха е фантастично. Вижте колко е добре се е изпекла. Много мека и пухкава, като облаке. И сега момента на разрязване. Какви хубави шупли са се получили. Перфектно изпечена. Може да я гарнирирате с зехтин, с краве масло или по избор. Благодаря много за вниманието. Надявам се, че тази рецепта ви е харесала и ако видеото ви е харесало, моля, абонирайте се за моя канал. Ние сега ще отидем да изядем фокачата. На вас лека вечер и до нови срещи. Чао!